Слава на Господа Исуса Христа! Нека сега да се молим с тази молитва. Вие можете да повтаряте след мен. Отче святи, изпълни дома ми с присъствието си. Изпълни живота ми с силата на Твоя свят дух. Аз възлагам всичко на Тебе и се моля да вземеш контрола над живота ми и да ме направляваш. Моля се да видя Твоята слава. Моля се да отделям повече време за Теб и да бъда в Твоята почивка. Моля се Святия Дух да ми даде мир и любов в сърцето. Моля се плодът на Духа да се прояви в живота ми. Моля се да ходя така, както Ти искаш да ходя на земята. Моля се да правя това, което Ти искаш да правя. Нека Твоята воля бъде осъществена в живота ми. Нека всички да видят Твоята слава в живота ми и Твоето присъствие. Нека бъда променен, нека бъда новоизграден и нека да имам характер Христов вътре в себе си. Аз се моля да ми проясниш Твоето Слово, да го посееш вътре в мен и то да даде плод в живота ми. В името на Исус Христос Ти благодаря. Отдавам Ти цялата слава, която заслужаваш, защото Ти си един Бог велик, който е създал всичко чрез Своето Слово, което стана плът и умря на кръста на Голгота за греховете на цялото човечество, за да може да ни спасиш, за да можеш да ни преведеш Твоето присъствие. Ти си пътят, истината и живота, Господи Христе. Извън Теб няма живот. Ти си Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят, старият по дни. Нека Твоето име бъде възвеличано, нека бъде прославено и въздигнато над всичко. Амин. Слава на Тебе, Господи Христе. Алелуя! Сега ще направя една застъпническа молитва. Моля се за всички християни по света, Господи. Моля се да ги докоснеш. Моля се да бъдеш с тях в трудните моменти. Моля се да ги снабдиш всичко, от което имат нужда. Нека те да видят Твоята слава. Нека бъдат докоснати и променени чрез силата на Твоя свят дух. Моля се за тези, които все още не Те познават, да Те приемат в сърцето си като свой Господ и Спасител и да се покаят за техните грехове. Извикай този народ, който не Те познава, Господи Христе, и го направи свой народ. Прости му греховете, очисти ги чрез святата си кръв, защото Ти умря на кръста за греховете на цялото човечество. Моля се те да се покаят, да чуят благата вест и да се върнат от пътя, на където са тръгнали, и да влязат в пътя на истината и живота. В името на Исус Христос, моля се да заздравиш своята църква, да я изцелиш и да я освободиш от всичко, което не е от Тебе. Благодаря Ти за всичко, което извършваш за нас, за това, че ни благославяш и снабдяваш от всичко, което имаме нужда. Докосни, Господи, живота на този човек, който слуша сега това Слово. Моля се живота му да бъде променен, да бъде изцелен и освободен от всичко, което не е от Тебе. В името на Исуса Христа.
Аз знам, че Ти имаш план за живота му. Моля се той да се осъществи и да пребъдва в присъствието на Твоя свят Дух, Господи Христе. Алелуя. Амин. Нека да отдадем цялата слава на нашият Небесен Отец. Слава да бъде на Тебе, Господи Боже! Благодарим Ти, че ни изцеляваш. Благодарим Ти, че ни докосваш и ни освобождаваш. Благодарим Ти за присъствието на Твоя свят Дух в живота ни. В името на Исус Христос, благодарим Ти, Господи. Отдаваме Ти цялата слава. Никой не е като Теб. Ти си Бог превъзходен и Твоята слава е чудна. Аз се моля да ни преведеш там, където да видим Твоята слава, в Твоето царство, където да Те възвеличаваме и да се прекланяме пред Твоя трон, Господи Боже. Благодарим Ти в името на Исус Христос. Алелуя. Амин. Халелуя, слава на Господа Исуса Христа. Нека да търсим Неговото присъствие, нека да търсим първо Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще ни се прибави, защото в Неговото присъствие ние сме блажени, ние сме благословени и изцелени от всичко, което не е от Господа в живота ни. Всичко, което ни се струва непосилно, ще бъде преодоляно чрез силата на Господа Исуса Христа, защото Словото казва: нито чрез сила, нито чрез мощ, но чрез Духа ми, казва Господ на силите. Нека всичко, което е непосилно в живота ни, стане възможно, бъде преодоляно чрез силата на Духа на Господа Исуса Христа. Алелуя! Нека да възложим всичко в Неговите ръце. Нека да възложим нашия живот, нашето бъдеще, животът ни, животът на нашите деца. Алелуя! Да възложим този наш товар пред кръста на Голгота и да вземем Неговото иго, което е благо, и да следваме Господа Исуса Христа, през където и да ни отведе. Алелуя! Амин! Нека да бъдем заздравени в Духа, като се молим всеки ден. Пребъдваме в Святият му Дух и четем Словото му. Нека да търсим Божието присъствие и Неговото царство и Неговата правда и да бъдем блажени и да бъдем благословени. Амин. Алелуя! Слава на Господа Исуса Христа във висините. Господи Боже, благодарим Ти. Докосни живота на Твоите деца, Господи, и благослови ги, Господи. Благослови техния дом, техните животи. В името на Исуса Христа благодарим Ти. Алелуя.